Мило се води външно министерство, има някъде в София тази сграда. Пак е забравена. Да. Води се и икономика с германски бизнеси и логистика с Испания. Да. Защото са работници там. Всякакви. Там 1350 евро взимат в Испания работниците. В Германия 2005 евро. Да. Като стандарт. Бизнес е за мило. Икономиката им е германска. Бизнес е германски, немски. Пак работа като на испански циган ще кажа. Като на испанци. Да, има работа до хуя. Да, имат работа там. Да. Работят си. Там е логистика, се едно се води. Да. Мило го организира това нещо, чрез нещо си там тяхно, образование. Те трябва да се знаят, те са учили за това нещо. Да, външна политика. Да, привличане на такива с такива бизнеси от Германия. Франция са администрации, казваме за мило, полезна инфраструктура с администрации, политика. Би трябвало 900 политици да има, към 5 милиона администрации във Франция, човека. Цялата ни държава е от 6,5 милиона. В работата върви, не случи в Испания. Море, въздух, земя. Там са такива, нали, за работа, логистика се водят. Услуги, логистика, пак кораби, въздух, земя, такива разни работи. Който от мило, това е като бойна задача. Да, те са икономисти, така че финанси. Значи пак ме надъхвам, че Европейския съюз е създаден от хора, финансисти, икономисти, мило. Да, външна политика. Да, външна политика, посолства, икономика. Това ти е външното министерство. На външен фалц, таки чатка, нали знаеш ти в камата и долу горе в пайжинката. Да. И мило, там УНСС и те в нещо, още не съм го измислил. Трябва да са и те. Щом ги има.